И здравейте! Днес ще играем Clash Royale и ще се отварям този Super Magical Chest. Но няма да го отварям още, защото ще го отварям просто в края на клипа. Това е един тълк голем дек. Така. Това много ме кефи. Та така. Ще пусна това и нека играем батъл. Само ще намаля. Точно така. И така, той започва с 10 лева миния хорд. Аз пък с зап. Хоп, хоп. И умрях. Така. Това е много добро комбо. Ой, си изхъби тъкмо фар спиритите. Имаш фарбол. Това беше пълно прецакване. Те са глупавите фар спирити. Пускам хоки фар спирити. Аз имам фар спирити, какво мислиш? Файр спирити! Можете ли да си представите? Т.е. да не използва огледал. Не, едва ли. Та така, източихме малко колата. Дори и малко, пак е добре. Пускам един майнер. Добре. Ще започна сега с Wizard. Добре, изхъби си Fireball, той дори не учи. Можете ли да си представите 9-та арена да не учи с Fireball? Вау! Добре, тази скелетна армия 5 лева доста ми източи огъл. Чак го уби толкова. Доста бързо го уби, между другото. Да си показвам ли Lumberjack-а, че го имам? Да, хайде. Той сега ще пусне Minion Horde или Fireball. Wizard, това не го очаквах. Добре, скелечетата направиха малко хитове. Сега ще... Добре, това беше малко гадно. Така, за Wizard е един майнер. И скелетната армия го уби, но това е добре, защото си я изхъби. Сега, да видим на какво ще пусне Fireball. На Хограйдера и Фарспиритите или на това? Добре. Все тая. Така, започвам един голям пуш. И той е мъртъв. Браво на мен. Той не беше много лесен. Всъщност беше лесен. Той не играеше много. Тук говорих с лидера да ми направи елдер. Той каза... Първо го попитах дали може лидер по грешка. Исках да го попитам елдер, ама написах лидер, не знам защо. И да, понеже аз вчера дойдох в този клан и той каза, ти вчера дойде, вече искаш да си лидер, направи 1000 донейт и стани първи на клан честа и пак ще говорим. Аз после му питах, му казах не лидер, а елдер. Той каза да за елдер и още не ме е направил елдер. Както виждате, никъде не пише, че ме е направил елдер. За доказателство. Това е моят приятел, който аз го качих 10-та арена за доказателство, но се смъкна. Човека падна, просто му се паднаха гадни хора. Както виждате, още съм мембър. И съм направил 250 донейт. Как искам да те отворя. И ако не знаете, Stats Real. В Stats Real, после като ви покажа битката, ви
Той защо се нерви? Защо се смее сега? Ще го копирам. Да му е гадно. Не знам защо. Просто го копирам. Аз съм копирвач. Giants. Тук сигурно той ще играе с Giant Deck. Ако и аз бях с Giant Deck... Да, точно Giant Deck. Това е гадно. Да. Доста гадно, но тук нямам с какво да му го спра този пуш. И принц се спусна човека. Айде едно запче. Един хограйдер и един миньон. Това е много... Смятайте. Един миньон. Добре, тая игра може би я губим, защото той има Giant Deck, който е почти като моя. Добре, пускам една скарми тук. Ако не сте чували това, вече сте го чували, защото това е новото име на скарми. И рип. Не съм рип. Рип съм. То 91 живот ми остана. Кулата... Няма. Той... Просто няма как да не го бия. Нищо. Ето. Мисля да направя още няколко битки, да събера този Crown Chest и ще отварям Super Magical. И от забравих да ви покажа, но от Stats Royale, когато влезете, ви показва кой е следващия чест и след колко честа е следващия. И беше този майнер, го спечелих, когато за първи път влязах в Stats Royale и ми показваше, че първия ми чест... Когато за първи път влязах в Stats Royale, ми показваше, че следващия ми чест ще бъде Legendary. И наистина беше така. Което е много готино. И оттам спечелих майнера. Той има Night Witch. Това е год. Тя няма сплаш, така че не ме притеснява много. Но батовете удрят бързо. Което е малко гадно. И трябваше да пусна майнера малко по-там. Айде сега. Той има запив. Той сега в спирита няма да успее, ама Wizard ще ми вземе колата. Lumberjack и Minion Hordes. Това комбо е много добро. Ама... Едно торнадо и умира. То аз няма как да пусна нещо, защото той сега ще пусне Валкирия. Или Wizard, или нещо друго. Да, точно. Айде поне с майнера малко мога да му източа колата. Добре, схаби си Валкирията. Може би това е добре. Само искам да му взема колата, защото е важно. А това Инфърно искам да умре веднага. Изхъби с торнадото.
Добре, бе, ти не се ли отказваш? То очевидно никой няма да се откаже, ама... Сега аз искам да се откажеш. Поне два фар спирита са умни и тръгнаха с Хога. 665, когато удари майнера. Му беше кулата. Те аз сега тук малко трябва да дефендя. Добре, той тръгна да атакува от другата страна. Доста тежък пуш ми направи, което не е много добре. Те пускам един лъберджак. Веднага искам да му взема кулата. Те давай хок. О, това е Хог Райдър. Ето, и 9 секунди оставаха. Гледай, това му викам аз Хог Райдър. Хог Райдър. Добре. Чудя се. Добре. Това е за този епизод. И следващия път ще отворим Super Magical честа. До следващия